Здравейте! Днес ще ви запозная с най-добрия приятел на жените, а именно Onda Cool Waves. Машината е обявена за първа в света по постигане на резултати в бодишейпинга и няма аналог до днес. Разполага с два накрайника, извършващи три различни процедури – топене на мазнини, премахване на целулит и стягане на кожа. Топенето на мазнини се прави през 30 до 40 дни, целулита на 20 дни, а стягането на кожата в период от 7 до 10 дни. Но Beauty Lounge с Onda работят само сертифицирани специалисти, които стриктно спазват протокола за работа, издаден от производителя Дека, а именно една зона да бъде с размер 15 на 15 см и в 30-дневен срок повече от 8 зони да не се обработват върху един клиент. Когато правим процедура за целулит, преценяваме типа целулит – първи, втори, трети или четвърти. А когато правим процедура за топене на мазнина, с калипър се измерва мазнината в проблемната зона на клиента, данните се въвеждат в машината, а тя сама изчислява и задава индивидуален план за работа на клиента. За екипа на Noa Beauty Lounge най-важно е здравето на клиента, индивидуалният подход към всеки и постигането на оптимални резултати.